Добре дошла на Нерина в бащино огнище. Добре заварила. Първите месеци на 2018 година за теб бяха изпълнени с екзотични пътешествия. Как изглежда Азия през твоя поглед? Първо да се извиня на моите почитатели, както каза един мой фен, ма тая година нещо започна с удоволствията, какво става с песните? Някакси се обърнаха нещата тази година. Просто една приятелка се обади с много добра оферта за Азия и така преодолях моите предразсъдъци, че е много далече, много се лети и така. Просто компанията беше много хубава и се навихме да тръгнем 10 момичета. Още повече, че беше рождения ми ден. Това беше така едно предизвикателство за пръв път зад граница да изкарам рождения ми ден и беше просто незабравимо. Тайланд е изключително красиво и топло място, много екзотично. Храната много ми допадна, пикантна, с много зеленчуци, с много прясно и месо и риба, страхотни плажове, море, лагуни, прекрасни. На където и да се обърне човек, там стават прекрасни снимки. А другото, което беше много забавно за нас, срещата с маймунки от така най-близко. Ходихме да яздиме и слонове. Не съм вярвала, че на тия години ще се забавлявам като малко дете от едни на пръв поглед толкова елементарни неща. Много пъстро, много екзотично. Вечер, като се прибирахме от екскурзиите, ние като жени сега не можем да не отидем някъде да напазаруваме нещо. Сирагийки имаше навсякъде. Изобщо една много пъстра, много хубава дестинация. Местните хора са много така любезни, много добри, много мили, с най-добри чувства към туристите. Напътувах се на яхта всеки ден, за да достигнеш до някои от тези дестинации. Пътувахме от половин час до 2 часа в едната посока, което за мен беше всъщност най-трудното, но оживяхме. Викам, като се върна вече, ще почивам. Наистина си струваше това екзотично преживяване. Последните години се наложи като изключително харесван фулклорен изпълнител. Как се случи Благодаря. Това? Еми не знам, неусетно някак се случи. Всичко тръгна от моето детство, любовта към народната музика от моите баби, така най-вече провокирана, постоянно ме водиха с тях по седенките. След това в училище непрекъснато си пеех, после професионален ансамбъл на Един Киров в Руса ме откриха за голямата сцена и така започнах изключително и само с народна музика. Първите години по заведенията, когато ме караха да пея вече модерната сръбска, гръцка музика, нещо друго, аз категорично отказвах, но когато в чужбина отидохме вече да пееме и се запознах с преводите на тези песни, видях какви красиви текстове има освен хубавата музика, така се запалих покрай текстовете и за други стилове музика. След това издадох моите самостоятелни поп-фолк албуми, но непрекъснато си пеех успоредно с това народна музика. Песните се радваха така на много добър отзвук и така след интереса на публиката към тях с моите продуценти решихме да направим първи самостоятелен фолклорен албум. След успеха на тези песни вече публиката искаше и още и още, после направихме втори. Ето сега издадох петия ми фолклорен албум и в момента подготвям песните за шестия. Живот и здраве! Я видел дома, но его
песни, които изпълняваш в дует със свои колеги. Какво е усещането от този вид изпълнение? Дуетните ми песни са наистина любимите ми песни, защото когато се събереш с един много добър професионалист, аз винаги си подбирам партньорите, с които правиме дуети. За мен е огромно удоволствие първо да пея с тях и второ, хората много ги харесват. Като се съберат феновете на двама популярни изпълнители в едно, може би това така показва на хората, че между нас отношенията са много хубави, което е прекрасно и е един много добър пример как хората трябва да се обединяват, а не да си търсят така изкуствено създадени конфликти по медии или така по друг начин. Аз съм много за това хората да се събират, да правят неща заедно, защото сам човек е за никъде. Това е една от моите максими, които така съблюдавам. И винаги, когато си с приятел, когато си с повече хора, има повече идеи, има повече обмен на енергия, на възможности, ако щеш, и резултатът е много по-добър, когато работиш в екип с повече хора. Тази пролет гостува на българите в Великобритания. Какво беше събитието? Да, за трети път гостувам на нашите сънародници в Лондон. Този път бяхме в българско заведение. Едно кътче на българщината в чужбина. Много официални гости имаше, много хора, много хубаво настроение. От всичко по много имаше на празника. И за мен беше наистина удоволствие. Третото ми така, знаеш, че три е любимото ми число. Третото ми гостуване да бъде точно там и по този повод. Какво е твоето мнение относно бъдещето на Европейския съюз? Моите впечатления след толкова много пътувания е, че е много хубаво това, че границите паднаха и хората могат свободно да се придвижват. По този начин възможностите пред всеки един от нас са много по-големи за реализация, за учение, за работа, за запознанства. По този начин и пазарите са много по-големи за едно предприятие, примерно в България, не е ограничено вече докъде може да се разпростира и по този начин шансовете да успееш са много по-големи, така че аз като цяло съм привърженик на това да се разширява България, да има много повече обмен с други страни. За мен това е основно плюс.
Много чужди изпълнители, омагьосани от българския фолклор, посягат към него и правят свои интерпретации. Да. Как гледаш на това? Обикновено това са наистина много успели изпълнители с така много големи възможности, с много широк светоглед. И за да изберат точно нашата музика, значи тя превъзхожда в пъти много други така стилове, с които са се срещнали по земята. Много често се срещам с подобни примери. Песните, които създават, музикалните произведения са уникални. В България също наши естрадни колеги често правят компилация с български фолклор. Много успешни така песни създават. Аз от дълги години също имам желание да направя такава компилация, но до сега не се осмелил автор да, така, да комбинираме, да направим нещо съвместно. Много ми се ще. Много ми харесва тази колаборация и стискам и палци някой сега от това интервю да чуе нещо, да се навие. Наистина много приветствам усъвременяването така на истински фолклорни елементи с съвременен саунд, съвременна музика, които да могат да звучат както в български дискотеки, така дай Боже и навънка в цял свят. Това се цени наистина по достоинство. Кой е следващият ти музикален проект? Ами в момента подготвям песните за шестия ми фолклорен албум. Подготвила съм около 10 песни и в момента работим върху аранжиментите, но няма да издавам предварително. Автентичен фолклор или авторски песни на фолклорна основа? Твоите предпочитания към какво са? А знаеш, че аз винаги правя и от едното и от другото в моите албуми. Много съм щастлива, че авторските песни и в последния албум всяка от тях намери така много добър прием сред публиката. Едната даде и заглавие на албума «Верени приятели». И в момента работя върху една такава пак авторска песен. Останалите за сега 10 са фолклорни. Но има време да наваксаме с авторската музика. Всяка вечер, мила майко, в Пирин планина. Всяка вечер, мила майко, в родното небе. Още не залезли, майко, слънчеви лъчи. Да ми изгряват, майко, алени звезди. Още не залезли, майко, слънчеви лъчи. Да ми изгряват, майко, алени звезди. Какво лято ти предстои? О, не знам, аз не обичам толкова дълги планове да правя, освен че имам много участия по фолклорни събори из цялата страна. Това за мен е голямо щастие и така стимул да продължавам в народната музика. Подготвям и в поп-фолка две песни, но така искам да са по-сериозни и не ги бързам. Живи са българските традиции, събори, празници? Живи са и радостното е, че идват от такива до най-възрастните хора. Традицията е жива и се предава от поколение на поколение. Коя е песента, която винаги си готова да изпееш, където и да си по света? И сега ми идва «Мило ми е, мамо». Песен, която те връща към твоя роден край Добруджа. Да.